180 хиляди лева са необходими за оборудване на помещенията, където ще бъде разположена новата апаратура. Този апарат е по-скоро придобивка не за болницата, а придобивка за гражданите на областта, тъй като те основно се нуждаят от тези изследвания. За това помолих всички общини, които са акционери в болницата, да осигурят необходимите средства, които не достигат за изграждането на тези помещения. Съветниците призоваха искането на директора на болницата да бъде подкрепено. И щом доктор е дошъл тук да ви каже, че тези пари ви трябват, трябват на болницата, значи трябват. Няма какво да го обсъждаме. Гласуваме за тези пари, дават се и то в максимално краткия срок, за да може да се спази това. Представители на общинската администрация заявиха, че вече са осигурени 100 000 лева от бюджета. Тези 100 000, които са заложени на база на тази докладна в размерите, които са за 22-а година. Затова не са 180, а са 100. Разчета да бъде, да, и доктор Костов да има увереност, че тези 100 000 лева, които са крайно необходими, както каза и доктор Петров, както и ви също доктор Петров казвате, че те ще му бъдат предоставени за нуждите на болницата. Към момента две от общините са съгласни да помогнат при набирането на средствата. Ядрено-магнитния резонанс ще пристигне до края на месец август.